Здравейте, хора! Вече ще играем FIFA 15. Така. Но вече няма да играем това, кажа, Need for Racing. Защото няколко хора ми казаха, че е много тъпа. Добре, нека да си изберем. Изберем. Кой? Германия? Не. Кое да си изберем? Кое? Явно избрахме Германия. Добре. Нека да махнем този звук. Дразни ме на игрите. Ето това явно ми е отбора. Добре. Така. Добре, пас. Добре. Пас. Хайде, пас пак. И това е гол. Така. Добре, сега ще взем топката. Спринт. Спринт на педалите на тази гола. Добре, взехме топката. Бърз пас. Не! Вради, бе, вратар! Браво на моя вратар, бе, браво, бе! Айде направо шут. Стига, бе, какво направих? Хайде, спринт, да я взем тази топка. Взехме. Добре, трябва да има някой там. Добре. Не. Така. Бързо спринт. What the fuck? Не мога да взема една топка. Добре. Не, взехме я. Добре, давай землю, давай. Бърз пас. Добре. О, защо я шутих толкова силно? Стига, не мога да взема една топка. Добре. What the fuck? Добре, давай. Я да видим. Дори и градата не съм докоснал. Стига да е. Добре. Сменихме. Почваме второ полувреме. Така. Давай бързо да взем тази топка. Давай. Взехме ли? Не, добре, не. Отново не. Кой има засада? Добре. Сега да видим на... Не, какво прави? Какво прави? Добре. О, добре, корнер.
Добре, какво направи, бе? Аз тега. Глупав съм и лемав. На всичкото отгоре. И не мога да взема една топка. Тима човека се борим за една топка. Що цъкнеш шуда? Исках да цъкна пас. Ма съм бил прям глупак. Давай, вземи топката. Добре. Давай, извеждаш. Мамка му взе. Поне водим с 1-0. Добре, давай да вземем. Давай. Къде тази топка на F100? Нет, няма да го позволя. Няма. Не! Взехме топката бързо. Стига. Не. Добре. Да вземем бързо. What the fuck? Как може да взема? Има една минута добавена. Добре, какво правя, бе? Добре. И ние победихме. Добре. Така. Ето. Това. Open. Добре. Къщи тук. О, сила. Добре. Yes. Ето, що? Ох, това как го мраза. Добре. Да ще видим какво е това. Мисля, че това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Аз бях Зариpods BG и довиждане. И от следващия път ще се ме поразучил малко играта и довиждане!